Милака от Писарово, поздрав пристига за двете сестри, за Деван и за Дешка, за шампионките. Те са си родени с късмет и ще вървят все напред. Касиерките, нека хората да си говорят и душманите да се спорят за Деван и за Дешка. Все така напред! Номер едно, няма втори като двете сестрички. Деван, тъй е Дешка, о Васил Кингленген, Кагила Бела, Анду Баро Писарово. Номер едно, спрете да ни завиждате, да ни копирате, да ни имитирате. До кога ще е така? Душманите да ни завиждат, да ни говорят думата на двете сестри. Ми мила, тя ми е силата, тя ми е закрилата. Нека хората да си говорят, нека те за Деван и Дашка да си спорят. Ще сте винаги за номер едно, двете сестри, шампионките. Всичко винаги ни върви само на пари. Господ е с нас, щом Той е с нас. Кой ще е срещу двете сестри? Нямате никакъв шанс, нямате никакъв шанс да дойдете на старта. С двете сестрички, двете шампионки. Деван е Дашка, е Деван. Сестра ми Дашка, тя ми е силата, тя ми е закрилата. Деван, Деван, Деван прави пачки големи, а сестра ми Дашка, тя ми е сърцето, тя ми е гърба, тя ми е силата. Обичам те, сестра ми, обичам те, винаги ще ни върви, щом сме една до друга. Ръка за ръка, гръб до гръб, гръб до гръб. Ето и Пеня е принцеса. Тази песен да знаят всичките. За двете сестри направена, няма кой да ги бие, да ги настигне, да ги настигне, да ги подмине, защото те са се доказали.